Днес ще играя на 4 ми игри, в училище съм и така. И ко да го направя? Аз снимам клип. Може да ги качиш ли? Снимам се. Аз мисля да играм малко Майнкрафт. Чакам Ана да ми оправи кирката. Тя не че я оправи вчера кирката. Ами опита съм. Каза, че ще гледа малко за да ми оправи. В Google клипове. Да? Не, в Google ми в YouTube. Да види как се оправя, че вчера. И тя ще знае, ще ми го прави. И аз тази седя Ола. Извинявай се на теб. Ти май седеше до жушка. Абе не, аз седях тъй. И паха. И вече казваш ли нашия канал Мафия ТВ? А? Хубаво бе. Трябва да си имаш компютър да си купиш Майнкрафт. Но аз знам как да ти я купя безплатно. Аз нямам компютър. А? Нямам компютър. Поръчай си за Дядо Коледа. Ти знаеш ли кога е Дядо Коледа, бе? Тогава ще купя един. Хубаво. Без да ти дам пари. Един втора употреба. Давай, бе. Но хубаво. За 200 лева. Хубаво. Един такъв пет. Много яко. За рождения ми ден си поръчах PlayStation 4, ако излезе петорка и петорка ще тая. Аз вече имам четвърката. И има малко игри за четвърка. Не са излезли. И си стейгля Just Cause 3. Тя не се тегли. Аз си я купа, де. Ще купиш. Аз ще играм. Сега на майка на развитие. Вчера. Ама малко по столите. Ама спри да мъркаш, ма! Хубаво, да ти бара циганката. Знаеш как се казва? Мой YouTube. Мой YouTube. Да. Сам когато съм в Добре. YouTube снимам на него. 100%. Да. Виж, мъката е мастера ми не работи. Гледам се в Minecraft Pocket Edition. Сега ще ви кажа. Мой YouTube. Всяко нещо ми се изтрува и не ми се е сейкало. Така. Диамант. Искаш видиш якия бос? Ето го бе. Кой ги намери? Диаманти. Абе, слепа. Аз нямам Майнкрафт. Майко не става, клепа да мразя. Ще ми гърми тук пред къщата. И 13-ката? Да. Виж пара къща имам. Виж само просто. И тук изведнъж ми се падна диамант. Да. То това е един сървър, с един приятел играем. И на тези ми сега се ще падат имам диаманти. Айрон и кол. Ама Той не му е кол! Кол! не му е да му западне. Не може само до диаманти. Кол! Кол от нинджите е вътре. Кол от нинджите. Кол от тия. Аз сега бяха нея като въглища. Да бе. Защото Ана, знаеш как ми вика? Въглищион. Пускам се преди да игра. Той иска да си разбереш. Защото е як сървъра. Ай, бързо! Пускай са веднага, ба! И си вземи, не ми взимай диаманти, аз направи айрон неща, разбрали? Но ми свърши дървото, имам малко. Селект. Затова ще дам... Но аз съм с тоя. Ба. Тиши. Абе, то къща ми тук... Майко, не съм ми оправил. Съм тъп. Къв съм тъп, сега пратър съм такова... Много стъп е, Станко, много стъп. Ей, такова ми е сетено да. Аз имах баши го изтрих и вчера пак се направих. Не знам. Ча малко. Моята майка е блокирана. Направих някакво пародитния. Няма да го кажа. Така ли? Ще видим.
как я направя. Абе, ти си на новата версия, откъде сте ли? От кой ми сега в гащите сайта? Ти си старата версия. Я виж, я влез пак. Духай супата, скотината. Не можеш. Духай супата. Ти не дава ти. Не. Просто версия хора. Не мога, ти трябва да ми помогна. Можеш, ама ти е инвалид скин. Трябва да носи скин. Ако искаш ти. И последната ми игра. Айде, това. И клипа. Не на клипа е. Пак не става. Станко. Къде го се това? Това е от една игра, нямаме чорци там от... От Джаков! Тук, джебе! Да не може да Той е от... Аз ще играя само накрая тази сервера. Ами, ботът ли ще изключи? Ти може ли да пращаш? Arigato. Ти може ли да пращаш, бе? Не знам да си пращаш. Ice Bear believed in you. Как се казваш? Huawei? So, who's hungry? Samples? Alright, let's do this. Bears win! Alright, let's do this. Rad! Hello, Jerry. И довиждане! До нови срещи! И другата седмица няма да мога да качвам клепове, така че не чакайте. Довиждане!